неясно политическо бъдеще. Президентът утре връчва мандат, но никоя партия не се ангажира да излъчи правителство. Междувременно депутатите приеха ключови промени в изборния кодекс. По-високи цени за Великден. Агнешкото е поскъпнало с близо 15%. Всичко по темите в новините. Аз съм Йоана Ангелова. Президентът Румен Радев ще връчи утре мандат за съставяне на правителство на кандидата за министър-председател на Има такъв народ. Това съобщиха от президентството днес. Мандатът ще бъде връчен в 9 часа сутринта. Процедурата на практика ще бъде фиктивна, тъй като лидерът на Има такъв народ, Слави Трифонов, още вчера заяви, че мандатът ще бъде върнат на секундата от предложения от тях премиер Антоанета Стефанова. Трифонов се аргументира с това, че нямат достатъчно депутати и партньори в парламента, за да оформят стабилно правителство. А партиите на опашката продължават да не показват конкретно управленско намерение. Вървим ли към предсрочни избори? Тепърва от БСП ще решават какво да правят, ако третият управленски мандат попадне от тях. Това ще стане след консултация на Националния съвет на левицата. Погледнато практически, идеологически, математически, трудно би могло да се състави такова правителство. По простата причина, че ние не желаем никаква подкрепа от ГЕРБ. От четвъртата политическа сила Движението за права и свободи заявиха, че биха подкрепили правителство на някоя от новите политически формации. Не, изрично заявихме, че няма да подкрепим кабинети, излъчени от ГЕРБ и от БСП. От Демократична България са открити за диалог, ако трябва да съставят те кабинет, но не с всички са възможни разговори. Ние трябва да проведем разговори с политическите партии. Ако Има такъв народ, не само желаят да върнат мандата, но не желаят да участват в разговори за съставяне на правителство, то за нас единствената възможност ще бъде да върнем такъв мандат, ако той дойде при нас, защото ние не можем да разчитаме на подкрепата на партиите на статуквото за съставяне на правителство или за подкрепа на нашето такова правителство. От Изправи се мутри вън не биха подкрепили правителство на БСП, ако президентът разпредели третият мандат на тях. Но ако те получат възможността за съставяне на кабинет, ще се възползват. Трите опозиционни политически сили са задължително. Подкрепа очевидно не е възможно. Това го дъвчем от миналата година без гласовете на БСП, може би и без гласовете на ДПС. Тоест с тях ще трябва да говорим също, но там нещата са специфично. На този етап не водим разговори с никой, ще обсъдим до вечера, след като приключат комисията днес. И трябва да сме готови за такъв вариант. Ние трябва да положим усилия да изчегъртаме Борисов и Гербещината до край. И ако това означава стига мандата да стигне до нас да направим правителство, значи ние ще опитаме. На този етап шансовете за нов кабинет изглеждат все по-малки, а тези за предсрочен вод през лятото все по-големи. А в парламента депутатите приемат ключови промени в изборния кодекс. На второ четене народните представители приеха да сменят състава на ЦИК, да премахнат ограничението за секциите в чужбина, а вотът в България да става основно с машини. Ще има ли гласуване и по пощата и какво скара депутатите от правната комисия, вижте. Без ограничение в броя на секциите зад граница, но с видеонаблюдение. Така ще преминат следващите избори. Депутатите приеха в секциите с над 300 души да се гласува изцяло машинно. Промяна, която не се хареса на част от партиите и на Централната избирателна комисия. Ако аз отида да гласувам в моите избирателна секция и кажа аз искам да гласувам на хартия, следва ли секционната избирателна комисия да ми разреши? Само в случаите по 200. Значи махате ги, с две думи, премахвате ги. Това обяснете на хората. Не дейте да излизате от ситуация с членове или при извънредни обстоятелства. Наистина много проблеми с машините и то вече на два поредни избора. Проблеми, които, за съжаление, няма как да ги избегнем на предстоящите предсрочни парламентарни избори, които според всички вас се задават много скоро. Централната избирателна комисия, позволете ми да го кажа, няма необходимият административен капацитет, за да може да осигури самостоятелно всички въпроси, свързани с логистичното обезпечаване на машинното гласуване. Има такъв народ смени курса си повторно и се върна към първоначалното си предложение да бъде въведено гласуване по пощата още за следващите избори. ЦИК излезе със становище, че няма ресурс за реализацията и на тази идея. Депутатите решиха пък да заменят и намалят сегашния състав на комисията. А сериозното прекрояване на изборния кодекс предизвика спор в залата.
Започваме да ремонтираме къщата от към покрива и от към примерно второто таванско помещение, без да се занимаваме с основите. Приемете, че къщата е изключително наводнена и се налага поне покрива да бъде поправен. Във връзка с това, което той каза, има време и за генерални промени в изборния кодекс. За съжаление, през последните 10 години вие сте ги правили винаги преди избори. Сега ги правим след изборно и вероятно преди нови избори. Като се наводни къщата, не се започва от покрива. Но вижте, очевидно сте решени на всичко, за да пробутате някои изменения в изборния кодекс. Давайте, ние ще наблюдаваме. Нямам представа, че правна комисия се занимава с наводненията, но наводненията могат да дойдат и от покрива, ако вали силен дъжд. А иначе ще да бъда дребнав до безобразие, ако ГЕРБ се държаха достатъчно сериозно по принцип в отношение на законодателната си политика, половината от нас нямаше да седим тук. Предложенията за актуализация на избирателните списъци и уседналост на сънародниците ни зад граница не бяха приети. Лични лекари от София се сбиха с охраната на столичната регионална здравна инспекция. До напрежението се е стигнало след дълго чакане на опашка за ваксини. Наложило се да бъде извикана полиция, която да потуши напрежението. Минете да попичите! Заради вас стана местна бяла бой след съмкани. Коя е тая държава в света да ми покажат каквато ще е, когато се бият лекари за да вземат ваксини? Напрежение, бой, сблъсъци и дърпане. Така изглежда обстановката пред столичната РЗИ вчера след обед, докато лични лекари се редят над 3 часа на опашка за ваксини, без вода и туалетна. А причината за сблъсъка между лекарите и служител от охраната на РЗИ е, че към края на работното време, докато все още има голяма опашка от чакащи, се появява куриер, който прережда всички. 3 часа чакаме, вие идвате и ни пререждате. С кое сте по-специален от нас? Слезе служебен автомобил на ВМА и пререди всички. Без обяснение, да, охраната му съдейства, ведомствената охрана на сградата му съдейства, да го пропусне. В този момент колегите са се застанали с телата си и са казали не, този път няма да може да ви пусне. Доктор Миндов разказва, че всичко се дължи на липсата на организация и не за първи път се случва лекари да застават с телата си, за да пазят реда си. В момента, в който ние разберем, че ще получаваме ваксина, в рамките на 15 минути се изпращат информативни имейли до всички общо практикуващи лекари с информация и строг график, с работно време, в какъв часови интервал те ще получат ваксина. На един общо практикуващ лекар се отделят максимум 3 минути. Личните лекари смятат, че създалата се ситуация е подигравка. Колежката казах, че била драна сега там от тази служителка. От РЗИ твърдят, че служителката от охраната също е пострадала. Били е дърпали и скъсали якито. И да спрели да дават ваксин, защото виждате ли, тя била пострадала и изкъсано якито. Доктор Миндов посочва, че са изпратили писмо до здравните власти на 11 март с предложение за организация на раздаването на ваксини. До сега обаче отговор нямат. Знаме за това, което се случва. А от РЗИ са категорични. Не могат да транспортират ваксините до личните лекари. Около 900 точки на ден, как си представят ние да обиколим. Затова ли сме по първо место по смъртност? Затова, защото биеме лекарите. Това е отношението към нас. И докато лекари и РЗИ се обвиняват взаимно за създалото се напрежение, от днес има изградено ново помещение. И така личните лекари и големите здравни центрове ще бъдат разделени при получаването на ваксини. Сега и случаите на COVID за денонощието. 1759 са новите заразени. Направени са малко над 14 000 теста. Излекуваните за същия период са 4100. Висок е броят на починалите сред заразените през последните 24 часа. Те са 194 души. Това са данните от Националната информационна система. На този фон удължават извънредната епидемична обстановка. Окончателното решение ще се вземе на заседание на Министерски съвет утре. Това обяви отново от Фейсбук премиера в оставка Бойко Борисов. И друго решение бе взето днес. В България може да се влиза по три начина. С антигенен тест, с PCR или с така наречения вакцинационен паспорт. Правилата вече са приети от Министерството на туризма. Ще спомогне ли признаването на антигенния тест на туристическия бранш? Разказваме.
Министерството на туризма прие единни правила, които ще важат за всички места за хранене и настаняване. Оформени са вече и правилата за влизане в страната. В страната да се влиза по три възможни начина. Първият начин е с вакцинационен сертификат, откъдето да е видно, че вакцинацията е завършена за всички държави по света с ваксина, която да е призната от Световната здравна организация. Вторият начин е влизане с отрицателен PCR тест, влизане с антигенен тест и третият възможен начин за влизане в страната е с документ за преболедуване през последните 6 месеца. Хотелиерите посрещнаха с радост новината, че чуждестранните туристи ще могат да влизат и с антигенни тестове в страната, каквото беше и искането им. Изключено е да се мислим, че ще пристигнат англичани. Както знаете, англичаните много е сложна системата, много им скъп PCR теста, но ще дойдат някакви, и при това имат разни забрани, но с антигенните тестове, защото PCR тестовете в Англия са 93 паунда. Кое семейство ще си позволи да дойде в България, която е най-евтината дестинация, за съжаление, където хората с тези пари, които ще дадат за антигенни тестове, но семейство може да прекара малко повече от предвидената почивка. От бранша предлагат вариант за по-бързо и лесно допускане и на руски туристи. Категорично ние сме за това, което правят гърците, Малта и Кипър, всички тези страни, които са в Европейския съюз, да направят визи на место, на митницата, електронни визи, бързо и ясно, за да могат да дойдат тези хора и стига сме дискриминирали. А туристическите агенции, които са на прага на оцеляването, работят основно с резервации за екскурзии в страната. Все по-малко хора обаче избират да резервират почивка или екскурзия през агенция. Можеше да бъде направена една цялостна политика, да се обърнат хората към агенциите, да дадат хотелиерите вместо да снижават цени на шезлонги, чадъри, 5 лева, 2 лева, това са глупости за пътуващите хора, да се направи цени към туроператори да бъдат 20-30% по-надолу от цена рецепция. От началото на месец май стартира вакцинацията на всички заети в туристическия сектор. Очаква се около 9 милиона туристи да посетят страната ни до края на годината, което да има благоприятен ефект върху икономиката. Министерството на образованието с ново предложение за присъственото обучение. То се отнася до разширяване на обхвата на присъственото обучение в училищата. Предложението е при спазване на противоепидемичните мерки присъствено в клас да се обучават по 5 випуска от прогимназиален и гимназиален етап едновременно, вместо досегашните 3. В графика за ротация на класовете от 10 май към учениците от 5, 9 и 12 клас в училищата ще се върнат и тези от 6 и 11. Според графика за следващото редуване, което е от 17 май до 4 юни, в училище ще се обучават 6, 7, 8, 10 и 11 клас. Присъствено ще продължат да учат и учениците от началния етап. Окончателното решение ще бъде разписано в заповед на министъра на здравеопазването, а графикът за обучение в електронна среда в заповед на министъра на образованието и науката. А докато у нас обсъждаме още облекчаване на мерките, Турция влиза в пълен национален локдаун за 3 седмици. За 3 седмици, считано от четвъртък, е в сила забрана за излизане навън. Страната ще бъде затворена до 17 май по време на свещения за мюсюлманите месец Рамазан. Рестриктивните мерки са въведени заради тежката ситуация в 80-милионната държава. С над 35 000 нови случая на ден, Турция е на едно от първите места по заболеваемост от COVID в света. През този период ресторантите и заведенията няма да работят. Затварят и училищата. Търговските вериги ще работят с ограничено работно време, а държавната администрация ще работи дистанционно. Междуградските превози ще се осъществяват със спешно разрешение. Продължаваме с информация за южната ни съседка. Напрежение между Турция и Съединените щати. Причината е признаването от страна на Америка за геноцид на исторически събития в Османската империя. Ако говорите за геноцид, тогава се погледнете в огледалото. Това заяви в телевизионно обращение турският лидер Реджеп Ердоган по повод признанието на САЩ за геноцид на събитията в Османската империя през 1915 година, когато са били убити близо 1,5 милиона арменци.
Турция признава, че голям брой арменци са загубили животите си по време на Първата световна война, но оспорват броя и отричат убийствата да са систематично организирани и да представляват геноцид. Според Ердоган, думите на президента на САЩ са несправедливи и противоречат на историята. По думите му, решението на Байден е било взето под натиска на радикални арменски кръгове и антитурски групи. Според него, присъствието на голяма арменска общност в Турция е поредното доказателство за неверността на твърденията за така наречения геноцид. Въпреки всичко, Ердоган каза, че очаква отварянето на нова врата в отношенията с САЩ, след като се срещне с Байден на срещата на върха на НАТО през юни. И още един международен скандал, в който бе замесен лидерът на Турция. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обвини в сексизъм Ердоган. Първата жена, председател на Европейската комисия, обеща да защитава правата на жените, след като призна, че се чувства наранена от това, че по време на официалната среща с Шарл Мишел и Ердоган, столове бяха осигурени само за двамата мъже, докато тя трябваше да седи на близкия диван. Турция беше критикувана, както и председателят на Съвета на Европейския съюз Шарл Мишел, който седна на другия стол до турския президент. Фон дер Лайен заяви, че сексизмът е в основата на грубата грешка. I cannot find any justification for what I was treated. Не мога да намеря оправдание за начина, по който се отнесоха с мен. И така, трябва да заключа, че това се случи просто защото съм жена. Би ли се случило, ако се бях облякла с костюм и вратовръзка? На снимки от предишните срещи не видях недостиг на столове. Но също така не видях и нито една жена на тези снимки. Сега отново у нас към наближаващия празник. Двойно поскъпване на яйцата по пътя от фермата до магазина заради великденските празници. Тази година се наблюдава и поскъпване на агнешкото месо на места. Причините разказва Мерлин Алтанова. Семейство Христови са тръгнали на пазар за предстоящите великденски празници. Оглеждат, за да изберат изгодно и качествено агнешко месо. Да проверим и да се поръчаме. Сега си поръчахме козунаците на другата фурна. Яйцата са къщи, тя ще ги бъде си. Затова сме дошли тук, защото все пак е малък производител. Да. Наблюдават повишение на места в цените на агнешкото месо. Да, някъде са доста скъпи, за пенсионери не са. Според някои търговци, увеличение има, но не е толкова драстично. Мисля, че няма кой знае какво увеличение. Драстично. 16,90 разфасовка имаме. Имаме четвъртини, която е предна на 16,60. Задната е на 17,60. И агнешка и дроп сърма имаме на 8,90. Охладена. Сред причините за по-високите цени се посочва високата ДДС ставка на храните у нас. В съседна Румъния е 9%, а в България 20%. Там цените на храните, на ДДС-то на храните е много по-малко в сравнение с нашите. А яйцата за предстоящия Великден поскъпват с близо 50% по пътя от фермата до магазина. Себестойността на едно яйце варира от 14 до 18 стотинки, тъй като има някои производители, които някои от тях се правят собствени фуражи, някои имат земеделска земя, която обработват. Но така или иначе цената е около средно 17 стотинки на яйце. Малко, голямо, цената е 17 стотинки на яйце. Често в магазинната мрежа те се предлагат на двойно по-висока цена преди великденските празници и основната причина за това са прекупувачите. Спирането на дъмпинговия внос от Полша е повлияло върху оборота, но не и върху цената на родното производство според производителя Ганчо Колев. На нас ни повлия доста по-добре, тъй като минали години полските яйца завземаха процентно, сигурно 60% от пазара. Но за цената не повлияха. Към момента текат проверки на експерти от Българската агенция по храните за проверка на качеството на предлаганите продукти в магазините у нас. Първа инспекция на строежа на пречиствателната станция за питейни води на Шумен. Кметът на града и управителят на местното ВИК се увериха, че фирмата изпълнител спазва плана за изграждане на съоръжението, което е без алтернатива за качеството на водата в Шумен.
Градът никога не е имал пречиствателна станция на питейни води и този проект трябва да сложи край на дългогодишния проблем с лошото и непостоянно качество на питейната вода, която захранва няколко населени места и над 70 000 души. Проектът се реализира с евросредства и такива от бюджета и трябва да бъде приключен до 12 месеца. Инспекцията идва в период от няколко месеца, в които водата в Шумен е негодна за пиене заради повишена мътност, именно поради липсата на пречистване. Пречиствателната станция за питейни води, както каза господин Христов, е мечта и необходимост на града. След 3-4 месеца, в които виждате, че показателя мътност до буквално преди няколко дни беше в граници много над нормата, то мога да кажа, че вече се доближаваме до нивата, които са необходими. Но качество на водата ще имаме в момента, в който изградим тази пречиствателна станция. Сега на вълна музика, Русенската опера ще представи Реквием от Моцарт. Солистите споделят вълнението си, че точно през Страстната седмица ще изпълнят сакралното произведение, което напомня за смирението и смисъла на човешкия живот. Реквием от Моцарт заема ключово място в съзнанието на маестро Димитър Косев. Това беше първия път, когато застанах сам и започнах да дирижирам вкъщи, когато съм бил примерно на 14-15 години, с записа на Диес Ире. И от тогава си казах, че това ще е произведение, с което аз ще дипломирам. Не се дипломира с него, но мечтата му се сбъдва 5 години по-късно. Реквиема е била дългогодишна моя мечта. Утре, в други ден, ще ме видите изпълнявайки една детска мечта на пулта. Солистите от Русенската опера не крият вълнението си, че ще изпълнят това произведение именно през Страстната седмица. Цели реквием една много красива молитва към Бога, за да ни спаси, да спаси душите ни. Аз съм изключително щастлива, че като вярваш човек, че в Страстната седмица имам възможност на Велика сряда да изпълня това произведение. Реквием е последното незавършено произведение на Моцарт, над което е работил преди смъртта си. За солистите е голямо предизвикателство. Различни тембри, различни краски в една част може примерно да се види една, която се изпълни с една вътрешна енергия и заряд, докато в друга част може да има прозрачна звучност. Русенската опера ще представи Реквием от Моцарт на 28 април в зала Филхармония. Още информация сега от WebZone с Криси Борисова. Привет, WebZonari! Вие избрахте идеалното време да се запознаете с технологичната част от деня. Аз съм Криси и ще ви разведа из нея. Започваме скоростно. Знаете ли, че организациите от автомобилната индустрия са задължени да спазват множество изисквания по отношение на безопасността на автомобилите и пътниците? Така, че разглеждането на въпроса за киберсигурността на компютъризираните свързани превозни средства, поне на теория, не би трябвало да е огромен проблем, но може би все пак е. Бързата дигитализация на всичко в автомобила вече отвори една нова арена за постоянна надпревара между злите гении, мотивирани от финансова изгода и разработчици на системи за сигурност. Изглежда, че вечната игра на котка и мишка, която от много години се разиграва в света на компютрите, съответно вирусите и антивирусите, сега е на път да се премести на територията на автомобилите. Бандитите редовно намират начини да крадат коли, като използват уязвимости в съвременните системи за заключване без ключ. Намесата в автомобилните интелигентни технологии има голям потенциал да се използва злонамерено. Ние ще проследим тази тема и ще видим докъде ще стигнат проучванията. А сега, нещо съвсем по-безопасно. Да поговорим за нашата планета. Европейски геолози изчислиха възрастта на древни океански скални породи на три континента.
континента на Земята и установиха, че първите пълноценни участъци суша са се появили на нашата планета преди около 3,7 милиарда години. За сега ние не знаем дали животът е възникнал на сушата или в океана, но вече можем да твърдим, че континентите са играли много важна роля в този процес. Европейските изследователи стигнали до този извод, като проучили отлаганията на барит, океански отлагания на скални породи, възникващи в близост до горещи източници. Съставът на тези минерали не се променя от момента на образуването им. Това ги превръща в едни от най-надежните индикатори за това какъв е бил химическият състав на водата на Световния океан в различните епохи на неговото съществуване. Със следващата новина ще излетим в орбита. Нали знаете, че тази тема ми е от любимите. Научих, че изследване, финансирано от НАСА, подготвя изстрелването на сонда, която да изследва хелиосферата. Тази защитна обвивка, която спуска нашето небесно светило над Слънчевата система. На следващ етап апаратът ще проучи междузвездното пространство, което се разпростира отвъд хелиосферата. Споменатата зона се разпростира значително отвъд защитния слой от частици и магнитни полета, генерирани от Слънцето. В него се разбиват високоенергийните частици от лъчите, идващи от космоса. Сондата ще достигне границата на хелиосферата след 16 години, преди да проникне в междузвездното пространство на 150 милиарда километра от Земята. Подобни новини винаги ме впечатляват, но не по-малко и от новината за 3D печатът, който трансформира всичко – от мода и здравеопазване до транспорт и играчки. Но тази бързо развиваща се технология може да представлява опасност за хората и да доведе до нарушения на правилата на интелектуалната собственост. За да намали незаконната употреба на 3D принтери, доктор Жан Пенг Джин разработва метод за проследяване на произхода на елементи, отпечатвани на 3D. Неговата тревога дошла от това, че когато хората имат дигитален проект на даден елемент, който може да бъде изтеглен от интернет, особено като материал с отворен код, могат да отпечатват всичко, което поискат. А това може да са опасни неща, като напълно функционални пистолети и щурмови пушки. Именно затова той намира начин как да предпазим интелектуалната си собственост от някой друг, който печата същият проект, използвайки свой собствен принтер. И така, чрез пръстов отпечатък, всичко се патентова и остава неприкосновено. Неприкосновено е и времето ни заедно, но като всяко хубаво нещо и това има своя край. Все пак, останете в мрежата на TVN, за да следите всичко по-интересно и важно. А с мен останете и утре вечер. Чао! Така се разделяме във вторник. Вижте докъде ще стигнат положителните температури. Аз ви благодаря, че бяхме заедно.